Уважаеми варненци, от вчера бившият кмет на Варна Иван Портних е обвинен от Европрокуратурата за измама, свързана с пристанището Карантината. Ето как се стигна до тук. Намираме се на едно от най-рекламираните места през последните години от Политическа партия ГЕРБ и от кметът Иван Портних. Новопостроеното яхтено пристанище в Аспарухово Карантината. Много добра идея, безспорно, но как е изпълнена? 8,5 милиона евро струва цялото това съоръжение, 70% са по европейски програми, европейски средства. А дали може да влезе яхта в това яхтено пристанище? Защото ако се вгледате на входа на пристанището, спомняте ли се как Христос ходеше по водата? Скоро, благодарение на господин кмета Портних, и ние ще можем да ходим по вода. Защото просто ще можем да си минем от единия край на входа на пристанището до другият. Кой е този, който го е проектирал по този начин и изпълнил? При положение, че виждаме фарватерът на корабите какъв е и как Варненското езеро влиза в Варненският залив. Естествено, че наносите вървят заедно с водата и то в огромни количества. И затова сега от бюджета на Варна ще трябва да бъдат заделени още 400 хиляди лева, за да може новопостроеното яхтено пристанище пак да бъде удълбочено в неговият вход. И това ще трябва да се случва през всяка една година. Най-накрая някой ще понесе ли отговорност за безумията, които се случват в нашия град? Това е видео от преди година и половина, заснето на 20 март 23-та. Още тогава единствено ние от БСП предупреждавахме за грандиозната кражба, свързана с това пристанище в размер на 8 милиона и половина евро. Днес вече е факт и разследването на Европейската прокуратура срещу бившия кмет Иван Портних. Благодарение и на нас ГЕРБ вече не управляват във Варна. Време е да променим и управлението в държавата, така че да сложим край на кражбите и злоупотребите и на национално ниво. Време е за решения. И на 27 октомври гласувайте с номер 28 в бюлетината за БСП Обединена левица. Купуването и продаването на гласове е престъпление.